Букет от мъжът ми избира грима и това е втора част. Айде да почваме вече да правим цветчетата върху хлебачите. Казахме, първо е така да направим, нали, тичинки. Тичинки се казват, да. Започваме с лилавите. Взимам си буквално дупето на четката и почвам да правя точици. Ужасно красиво става. Ау! Ау, ау, ау! Сега ще направя белите. И след белите трябва да направя розовите, обаче с червил ще ги направя. Много са красиви. Сега малко ще ги пооформя, ще им сложа може би нещо зеленичко, така като лестенце все пак. Искам да видите това. Тая страна повече ми харесва, чак се чуя дали да не изтрия тая и да започна наново, обаче не. Трябва да сложа мигличката, за да стане изящество. Въй! Какво става? Не мога да го отворя. Да. Бебко, може ли да дойдеш на помощ да ми отвориш тук нещо, че не мога да го отворя? Хайде. Хайде. Направо ти казвам. Щупих си ръцете. Ау, смиглата, брат. Сестро. Сега отдолу какво правим? Опушваме го в лилаво ли? Усетих се. Зелено да опушим. Да, да. Трябва да направя лип комбо убиец. Мале, гърмеш. Обаче буквално му разказах играта. Щупих го от всякъде. Неизбежно е да не направя омбре. Ето това е завършената визия, а сега в коментари я оценете от 1 до 10. Я да видим мъжа ми как ще реагира. Какво мислиш? Топ. Колко го оценяваш? 10 на 10. Обричаш на една такова. От Батман и Робин имаше една. Ама каква е? Ми играе го злодейка. На злодейка ли ти правиш? Я да видим. Пък си кит така с косата.